Благодаря ти, Небесни Татко, че ме помазваш този ден, да мога да изразя това, което си сложил в сърцето ми. Дай ми думи, дай ми израз и нека това слово да стигне до всяко едно сърце и да донесе плод, за да бъдеш ти издигнат и прославен в мощното име на Исус. Да кажем заедно Амин. Добре, молих се, не спах цяла нощ, защото ще дойда на църква. Събудих се сутринта рано, отидох на фризьор, на маникюр, на педикюр, на всички процедури, минах през всичко, за да съм подготвен за тая служба. И две проповеди Бог сложи в сърцето ми така през седмицата, но накрая натежа тази, така че ще говоря тая сутрин, ще продължа да говоря от конференцията за Божията сила. И идеята тая сутрин ще отида по-нататък, малко ще преговоря и ще отида по-нататък как да имаме Божията сила. Ще говоря за това, как да имаме Божията сила и как губиме Божията сила. Как си отива от нас Божията сила. Така че това ще бъде акцента, но нека малко да преговоря от миналия път. Библията казва, че Божието царство не се състои в думи, а се състои в сила. И Павел казва на църквата си, когато дойда при вас, няма да слушам толкова думите ви, а ще видя силата ви. Защото Божието царство не се състои в думи, а се състои в сила. Сега, като казвам това, аз самия съм много дълбоко предизвикан, защото много от службите ми има повече бла-бла-бла-бла, повече говорене и говорене и говорене, но като че ли няма сила, няма нещо, което да те ожили, няма нещо, което да почувстваш. Така че аз съм предизвикан преди вас, говоря на себе си. Предизвикан съм да търся Божията сила, да търся Божието присъствие, да търся Божието лице и да търся Божията сила, точно както в псалмите се казва. Има такъв стих, няма да ви цитирам стихове, няма да ви отварям стихове, просто ще проповядам, просто ще говоря, а всичко, което ще говоря е от Библията, вие може да си намерите след това стиховете. И Словото казва да търсим Неговото лице и да търсим Неговата сила. Не знам причината, какво ти търсиш, какво е твоето очакване, когато идваш на църква, но всъщност това е основното нещо, което трябва да търсиш. Трябва да търсиш Неговото лице, трябва да търсиш Неговото присъствие и трябва да търсиш Неговата сила. Библията още казва, че Бог не ни е дал дух на страх, да трепериме, да се чудиме откъде и как да има притеснение в нас. Но казва, че ни е дал дух на първо място на сила, на любов и на здрав разум. Така че има помазание от Бога. И миналия път говорех за това. Исус каза на учениците, стойте, за да бъдете облечени с сила и ще бъдете свидетели за мене в Ерусалим, в Юдея, Галилея, Самария и до краищата на земята. Така че има сила от небето. Той даде тая сила на Исус, когато Исус започна своето служение и той обикаляше и върше благодеяния, изцеряваше, освобождаваше, защото сила от Бога беше с него. Така беше и с първите ученици и се очаква така да бъде и с всеки един от нас. Павел се моли за една от най-голямите му църкви по това време и казва, моля се, Бог да ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете. И започва да изрежда няколко неща. И едно от тези неща е да познаеш силата му. Да познаеш силата му, с която той действа в живота ти. И нали помните миналия път?
Има сила, която работи на първо място вътре, в тебе, за тебе, за да можеш да служиш на Бога, да угаждаш на Бога, да живееш за Него, да се покоряваш, да направиш всичко това, което Той иска от тебе. Той не те оставя сам, не те оставя сама да направиш това, което Той иска. Той изпратил сила, изпратил е подкрепа, която да работи за тебе. Но тази сила не е само за тебе, тя е сила, която трябва да отиде и при някой друг. Демек, сила да служиш на другите, да бъдеш благословение за някой, да докоснеш някой, да положиш ръце върху някой, да говориш Евангелието на някой, да благословиш някой. Така че силата на Бог е върху тебе, силата на Святия Дух е върху тебе поради тези две причини. Да работи вътре, в тебе, за тебе и да бъде свидетел за Него. Да достигаш хора, да занасяш Евангелието, да ги благославяш с тая сила. И Павел се моли за църквата в Ефес. Това е една от най-голямите църкви и съм чувал, вероятно, това е църква от 30 000 души, тази църква. Така че голяма църква, огромна църква. И има неща много, които се случват там. Но Павел се моли за тая църква. Казва, моля се, Бог да ви даде дух на мъдрост и на откровение. Да го познаете и да познаете там различни неща. И, говори, и едно от тези неща е силата му. И започва да обяснява за коя сила има в предвид. И казва, силата, с която възкреси Христос от мъртвите. Същата тая сила, с която Бог възкреси Христос от мъртвите, работи за тебе тая сила. Тая сила е вътре в тебе. Тази сила, с която беше възкресен Христос, същата тая сила работи в тебе. Сега, не знам за вас, но аз съм толкова окуражен, като преглеждам тези стихове, като седа пред Бог и Бог ми припомни и ми налива тези стихове, така ми и излизат пред мене, така че нещо ме окуражава и ме изпълва с нова сила. Ако Христос беше възкресен от мъртвите, със сигурност Той може да възкреси и тебе, може да обнови сърцето ти. Ако и да се чувстваш охладнял, устъпил, отпаднал, нямал сила, съгрешил, прескочил това, което Бог има за тебе, това, което Бог иска от тебе, има сила, с която можеш да бъдеш възкресен, сила, с която можеш да бъдеш обновен и така нататък. И за да не се въртя около това, искам да отида по-бързо към първото нещо, за което искам да говоря тази сутрин. Как да имаш тази сила? Искам да ти дам няколко ключа как да имаш Божията сила в живота ти. На първо място вече говорих за това, чрез изпълването с Духа ти получаваш сила от Бога. За Исус се казва, че беше помазан със Святия Дух и със сила. Учениците били изпълнени с Духа и тогава сила от небето дойде върху тях. Така че Святия Дух като дойде, помазанието на Бог като дойде в живота ти, като излива Бог помазание в живота ти, идва сила от небето. Халелуя! Идва сила от небето. Така че изпълвай се с Духа. Отново и отново, всеки ден, всяка сутрин, като се събудиш, преди всичко изпълвай се с Духа. Поддържай се, ти си като един акумулатор. Няма как, ако няма нещо, което да го зарежда, да седи изпълнен през цялото време. Трябва да се изпълваш отново и отново, като чете Словото, като се молиш, като, нали, прекараш време с Бог. Така че изпълвай се, за да може това изпълване с Духа. Най-вече моли се на езици. Отново и отново, моли се на езици, разпалвай този огън, слушай хвалебни такива песни, слушай правилна музика, пускай в дома си, като си отидеш, включвай там телевизора, пускай песните ни, слушай отново и отново, пей заедно с хвалението, изпълвай се, това е начина Божията сила да пада върху тебе. Второ нещо, което съм си записал в моите записки, така диктувано от Святия Дух. Моли се! Молитвата има голяма сила. Библията казва,
голяма сила има усърдната молитва на праведния. Сега, не е просто молитва, в която да се прозяваш, не е молитва, в която да бръщолявиш, не е молитва, в която по-бързо да свърши, да седнеш, да едеш или да легнеш да спиш или нещо там от сорта, или да излезеш да бягаш на работа, но молитва усърдна със сърцето си, да сложиш сърцето си в тая молитва, да се молиш с цялото си сърце, да знаеш, че си пред Бог, да знаеш, че си с цялото небе там, заставаш пред Него, искаш от Него, общуваш с Него, така че с цялото си сърце усърдно се моли. Такава молитва не може да бъде подмината от Бог. Това е молитва, която Бог ще отговори със сила от небето. Помазание от небето просто ще потече върху тебе, когато се молиш по този начин. Така че прекарвай време в молитва. Всеки ден от живота си отделяй, не знам колко, ти ще прецениш. Трябва да забравим за часовниците. Не гледай толкова часовника. Може да е 5 минути, може да е половин час, може да е 2 часа, може да е повече. Колкото ти почувстваш, ти трябва да го почувстваш това. Но трябва да имаш твоето лично време, сама с Него. Време, в което да се молиш, време, в което да прекарваш време с Него. Това да е твоето лично време с Него. И това е време на зареждане. Това е време, в което сила просто издърпваш от небето. Идва сила, идва помазание от небето върху тебе. Следващото нещо, което съм си записал. Вярвай, упражнявай вяра, ходи чрез вяра, приложи вяра в живота си. Аз съм сигурен, че вие знаете толкова много за вяра. Целият ми живот съм ви проповядвал за вяра. Учил съм ви детайлите на вярата. Чували сте толкова много за вярата. Знаете толкова много за вярата. Но тя не може да работи за тебе, ако ти не я прилагаш. Трябва да прилагаш вярата. Идва ситуация в живота ти. О, аз чувствам, Няма значение какво чувстваш. Важно е какво вярваш. Ние не ходиме в чувства, защото чувствата се променят. Ние ходиме с вяра. Не е важно какво ситуацията казва. Не е важно как се чувстваме в определена ситуация. Важно е какво Бог казва за тая ситуация. Така че не гледаме на видимите неща, но гледаме на невидимите. Защо? Защото видимите неща са временни. Няма за какво да се закачи за нещо временно и нещо видимо. Просто ще вярваме на Бог, ще се довериме на Бог. Бог може! Халелуя! Нека това да бъде твоята вяра, нека това да бъде твоята изповед. Бог може! Няма невъзможни неща за Бог. Ще изляза от тая ситуация. Бог има по-добри неща за мене. Халелуя! Бог има утро за мене. Няма да е винаги нощ. Нощта ще си отиде. Ще изгрее слънцето на правдата за онези, които се боят от Него. Така че вярваме в Тебе, Боже. Доверявам се на Тебе, Боже. Ти си можещия. Ти си силния Бог. Каквато и да е ситуацията в живота ти. Дали ще са пороци, зависимости, дали ще са това с децата ти, дали ще е болест в дома ти, дали ще е финансов проблем, да си фалирал, банкротирал, сметки да натежат, дали ще е някакъв проблем в църквата, с пастора, с хора от църквата, с каквото и да е. Изглежда ситуация непоправима, непреодолима. Изглеждат гиганти, голями, високи, стени, планини. Но без значение как изглежда ситуацията, без значение как изглежда нещото, просто вярваме, Бог е можещия Бог. Той е силния. Халелуя! Ще се доверя на Бога, ще вярвам с цялото си сърце. Знам, Боже, ти можеш, ти си можещия Бог. Така че изповядва словото, говориш вярата,
пускаш тази вяра в действие и целият ад започва да трепери, когато вярващите хора се надигат, когато вярващия започва да упражнява вяра. Библията казва, Исус учи учениците и казва, ако имате вяра, казва, ще говорите на планината. Ако имате този божествен вид, божествен сорт вяра, същата вяра, с която Бог сътвори живота на земята. Когато нямаше нищо на земята, Бог просто видя нещото в духа, видя живота на земята и започва да изговаря, да бъде светлина и нещата започват да се случват. Същата тази вяра сега е във вярващия човек. Това не е просто вяра. Има вяра да вярваш в себе си, да вярваш в институциите, да вярваш в родителите си. Не говоря за такава вяра. Говоря ти за божествен вид вяра. Така че с тази вяра, с която Бог сътвори живота на земята, същата тая вяра, Бог ти е дал семенце от тази вяра. В Римляните се казва, че Той ни е дал дял вяра, разпределение на всеки вярващ човек. Сложил е семе на вяра в тебе, дал ти е вяра. И оттам нататък ти трябва да упражняваш тази вяра. Трябва да прилагаш това семенце вяра за ситуациите в твоя живот. И от това семенце, което по принцип може да е най-малкото, както синаповото зърно, така го обяснява Исус, но след това става като дърво, по-голямо от всички полски растения. Те растат, е такива плевели до някъде, но това става дърво, синапа става като дърво, там по онези места, където Исус живееше. И идват небесните птици и правят гнезда в клоните му. Точно по този начин е вярата. Имаш вяра в живота ти. Имаш вяра, дадена ти от Бога. И казва, имайте тая вяра. Знайте, че имате тая вяра. И започнете да говорите на планината. Вдигни се и хвърли се в морето. И ако не се съмняваш, но вярваш, че онова, което казва, се сбъдва, ще стане, ще ти бъде, ще го имаш! Алелуя! Хайде да е малко по-усърдно, дайте ръкопляскане на Бога. Вашето ръкопляскане означава амин, нали? Може да казваш амин, може да ръкопляскаш, може да станеш от стола, може да извикаш, може да вдигаш ръце, може да подскочиш на място, да тичаш, няма място, но просто направи нещо, когато почувстваш, че те ожилва нещо, нали? Както казва и Библията за пророка, че Бог го постави на крака заради Словото, нали? Просто Словото го постави на крака. Така че може да те постави Словото на крака, може да те вдигне просто Словото и не се срамува от това да го направиш. Така че прилагай вяра и в момента, когато решиш да вярваш, в момента, когато решиш да упражняваш вяра, сила от Бога започва да идва към тебе. Ти просто отваряш небето и небето започва да тече към тебе. Халелуя! Имаш небето в дума ти, имаш небето в живота ти, имаш небето в ситуацията ти. Халелуя! Така че упражнявай вяра. Така идва сила от Бога в живота ти. Халелуя! Да бъде слава на Тебе, Господи! Записах си като следващо нещо, но те са свързани, да изповядваш твоята изповед, говоренето. И ето начина, нали, вече казах, да пуснеш вярата. Това, което Бог казва, е важно. Така че започваш да говориш това, което Бог казва. И така сила започва да идва. Ама не се чувствам, ама еди какво си, ама е много тежко, ама е много трудно. О, пасторе, ти не знаеш за какво става въпрос. Знам за какво става въпрос. Достатъчно съм вече възрастен, за да знам. Няма нещо, с което да ме изненадаш.
и като живот съм живял дълго, и като пастор съм пастирувал дълго, и като вярващ човек имам дълги години, така съм ходил с Бог. Така че няма нещо, с което да ме изненадаш. Няма да ме изненадаш с нищо. Знам, но знам също, че като започнеш да говориш Божието Слово и да го говориш с вяра, неща започват да се случват. Сила от Бога започва да тече към тебе. Така че вярвай го, изповядвай го. Защо сложих тая точка? Чудих се дали да я запиша, но исках да поговоря малко за това. Библията казва, че смърт и живот има в силата на езика. И ония, които го обичат, ще ядат от плодовете му. Има смърт и има живот в твой език, в думите, които изповядваш. Бог ни е сътворил различни от останалите животни, от останалите живи същества. Човекът е различен. Кое е различното? Едно от различните неща, най-характерното е това, че може да говорим. Защо? За да бъдем подобни на Бога. Има много причини, ред причини, но една от причините е за да може чрез думите, чрез словото, което говорим, да съграждаме, да твориме живота около нас. И сте ме чували да казвам, че ти си това, което си в момента, ти имаш това, което имаш в момента, ти си там, където си в момента, заради твоята вяра и заради твоята изповед. Ако е нещо лошо, ако е нещо негативно в живота ти, еми ти го повярва това. Някъде, във времето, в някоя ситуация, ти го повярва. Прие го и започна да го говориш. И ето го, ти си там. Това, което си вярвал, това, което си приел, това, което си изповядвал, това, което си говорил, ето го, стана. Това си ти. И също, ако е правилно нещо, добро нещо, позитивно нещо, еми ти чу позитивното нещо, прие го, повярва го, прие го за себе си. Започна да го говориш. Започна да вървиш към правото нещо. И ето те. Сега си там, на това място, на добро място, на благословено място, заради словото, което си приел, заради словото, което си повярвал, заради словото, което си започнал да говориш, да изповядваш. Така че има смърт и има живот в силата на езика. И ония, които го обичат, демек, внимаваш с него. Внимаваш какво изговаряш. Внимаваш какво говориш. Говориш думи на вяра. Говориш позитивни думи. Говориш Божието Слово. Какво Бог казва за ситуацията? Лекарът казва едно, хората казват едно, ти мислиш друго. Дяволът ти налива в главата неща. Интернет говори, нали, неща. Но какво Бог казва е важното. Приемаш Неговото Слово и започваш да говориш, изповядваш, говориш Божието Слово. Аз съм сигурен, че не ви говоря нищо ново и нищо, което вие не сте видяли да работи в живота ви. Така че ти си на място сега, където си, заради вярата и изповедта. Заради вярата и изповедта. Ти го повярва, изповяда го и ето го, ти си там, на това място, на което си. Така че внимавай с думите, които говориш. Говори правилното слово, говори правилните думи и така идва сила от небето в живота ти. Халелуя! Идва сила от небето, дърпа сила от небето, дърпаш помазание от небето. Защото Бог помазва Словото си. Бог помазва волята си. Халелуя! Така че като изговаряш Неговото Слово, като се движиш в съгласие с Него, там е Неговата сила, там е Неговото благословение. Следващото, номер 5 по моите записки, упражнявай власт в името на Исус. Имаш власт. Думата за власт, която Библията ни говори, има различни думи за власт. Понякога е думата дунамис, която е като динамит, така динамична сила, а тук, когато говори за власт, казва думата е кратос, гръцката дума, ако не бъркам, така че става въпрос за власт, за сила на управление. И тук давам пример винаги с един тир, примерно, ако един полицай иска да го спре,
Тук няма такива, нали, те спират с колите, движение, но само си представи, нали, както в България, решава някакъв полицай, крие се там зад храстите и вижда, ти се засилва с кола или с тир, няма значение с какво, и излиза последния момент, показва ти стоп палката и казва да отбиеш. Е, да, ама ти свикнал в Германия, кара с 160 и той е малък полицай, вече няма малки, ама това ми е проповедта. Така че един полицай там с стоп палката излиза пред тебе с тия 160 км, нали знаеш какво може да му се случи, нали, ако не се измести от пътя. Но опитвам се да ти кажа, той има ли сила физическа да спре колата? Той няма сила да я спре. Но какво спира тази кола или този тир? С тира, примерно, колко тона е? 30 тона, 50 тона, движи се с 100 км. Как ще го спре този човек? Как ще го спре този полицай? Спира го властта, пагона. И това е, което Исус казва. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Имаш Неговото име. Имаш власт в Неговото име. И толкова е хубаво да познаваш кой е Той, да познаваш Твоя Бог и да знаеш кой си ти в Христос. Да знаеш какво ти имаш в Христос. Така че да ходи с тая власт, да упражняваш тая власт. Идва ситуация в живота ти, вместо да се огъваш, вместо да се чудиш, ами сега, как, откъде, нали, да се чувстваш смазан, да се чувстваш депресиран, да се чувстваш, че просто край свършва живота ти, край просто няма, няма как да излезеш от тая ситуация. Вместо това, вземи власт. Имаш власт. Упражнявай тая власт. Пусни тази власт в действие. Започни да изговаря словото. Започни да говориш на проблема. Започни да говориш на гигантите. Халелуя! Говори на Голиат. Ти идваш срещу мен с меч, с улица, с копие. Но аз идвам в името на Господа на силите. Днес Господ ще те предаде в ръката ми. И така нататък помните словото. Така че упражнявай власт. Когато идва ситуация в живота ти, вземи тая власт, имаше тая власт, просто пусни тая власт в действие, упражнявай тази власт, имай просто смелост, дързост да правиш крачки, смели крачки и така сила от Бога идва, когато тая власт започваш да упражняваш. Неотдавна съм проповядвал за Гедеон и моя пример, когато говоря за човек, който не знае за властта, която има, ходи в малоценност, ходи с комплекси, не знае кой е, не знае какво има, гледа в естественото. Аз съм най-малкият от най-малкото племе, а примерът дори в някои от преводите казва от най-долното племе. И вероятно и ние сме така, нали, казваме. Кои сме ние? Ние сме от Лом, Северо-Запада, ние сме роми, не сме образовани, това не знаем, онова не знаем, няма как да ни се случи. Така че много подобно на Гедеон. Гледаме по плът, гледаме в естественото, но Бог му казва, иди с тая твоя сила и ти ще победиш медиамците като един. Е, как така? Кой съм аз? Не ти ли говоря аз, бе, човече? Иди с тая твоя сила и просто ще ги пометеш. Така че има сила в тебе. Има сила, когато знаеш за властта. Когато знаеш за авторитета, който имаш в Христос. Халелуя! Тук ще отворя скобичка. Със сигурност трябва да знаеш и неща, които не си. Но не дей да седи само в това, което не си. Има неща, които си. Така че прегърни това, което си. Вземи това, което си и започни да живееш в това, което си. Това, което Бог ти е дал. И така по този начин сила от Бога идва в живота ти. Идва върху тебе. Идва в ситуацията ти, когато упражниш власт в името на Исус. Халелуя! Понякога просто трябва да говориш на ситуацията. Трябва да знаеш, че има дявол там. Има просто дявол. Сега не дейте много да се занимавате с дявола. Дявол е вързан.
И единственият начин да ти навреди е просто като се приближаваш до него. Той е вързан. И той ще навреди, когато се приближиш при него. И когато много се занимаваш с него, ти се доближаваш до него и той ще навреди. Но има ситуации, в които, абе, наистина той просто намира пролука, намира начин и идва просто за да съсипе живота ти. И това може да бъде толкова много неща. Може да бъдат проблеми, може да бъдат болести, може да бъде... И болест може да бъде просто, защото си отишъл си на басейн и седял 5 часа в студената вода. И това не е дявола, не е Бог, а си ти виновен. Никой не ти е виновен за това. Не е изкушение, не е изпитание. Кво имаш предвид, пасторе? Изпитанието идва от Бог. И идеята на изпитанието е да те направи по-силен. Изкушението идва от дявола. И идеята на изкушението е да те повали. Така че не е нито изкушение, нито изпитание. Просто ти си виновен. Но понякога наистина е дявола там. Понякога наистина целият ад като че ли се е изправил срещу тебе. Дали ще е финансов проблем, дали ще е с жена ти някакъв проблем в дома ти. И то няма да е само с жена ти. Където и да отидеш, проблема е там. Все едно ти си носиш проблема. Все едно ти си проблема. Абе, не бе, дявола е там. Просто дяволът е сложил на мушка и където да отидеш, казаше, абе, ако си отида в България, ще се оправят нещата. Абе, не се оправят, също нещо е. Абсолютно същия дявол, той е с тебе. Ти си го носи с тебе, където и да отидеш. Ами ако отида, еди, къде си? Еми, дявола пак е там, с тебе е. Където и да минеш, каквото и да се случва, просто е дявола. Така че просто трябва да се изправиш срещу него и да кажеш в името на Исус, дявол, махни се! Махни мръсните си ръце от дома ми! Махни мръсните си ръце от децата ми! Махни мръсните си ръце от финансовото ми състояние! Защото си носиш бедността, както в България, така и тук. Носиш си нямането, както в България, така и тук. Носи си проблемите както в България, така и тук. Така че просто трябва да се изправиш и да говориш. Дявол, махни се в името на Исус. Не можеш да ме държиш. Аз съм свободен от твоите вериги. Свободен съм от твоята опресия. И така, изправя се, взимаш власт в името на Исус. И говориш на тъмнината. Говориш на дявола. Дали това ще бъде относно децата ти, дали това ще бъде относно съпругът ти, съпругата ти, относно дома ти, относно финансовата ситуация. Просто се изправи и говори на дявола. И идва сила от небето върху тебе. Как да имаш Божията сила? Не е нужно да ви казвам хвалението и поклонението, каква сила има в тях. Не е нужно да ви убеждавам за това. Просто само маркирам тези неща, отбелязвам ги, защото те са толкова хубави, толкова ценни и толкова много сила има в тях. Защо не пееме ромски песни, защо не пееме този етностил, защо не пееме ориентал и така нататък? Защото търсиме силата на Бога. Не търсим емоцията. Може да има много плач, може да има много сълзи. Еми ти ще чуеш някоя балада от Софи и пак се разплачеш. Може някой друг сръбски певец да ти изпее нещо и пак да се разплачеш. И това е душата, не е духа. Но в Божието присъствие, поклонението просто е нещо, което издърпваш сила. Идва сила от небето. Небето слиза там. Ти отиваш в небето. Ти се присъединяваш към небето и заедно с всички ангели хвалиш Бога. В небето няма минор хора. В небето няма такива, как се казва, талави, така ли се казва тия, тоя стил, тия тъжните. Вие ги разбирате тия неща, а? Чудите се как аз ги разбирам. Аз съм бил музикант, бе, хора. Нали? Тогава не виехме така, но както и да е, нашата музика беше различна. В небето няма такава музика. Дявола ви е така. Вие, това е плач. Защо? Защото изгуби небето. Затова плаче дявола. В небето има радост.
Така че се присъединяваш към небето и се покланяш на Бог. И да, може да плачеш, и ние плачеме, но е различно. Понякога необяснимо, ама е от духа, не от душата. А? И вярващият човек, вие трябва да го усещате и да го разбирате това. Има поклонение, което е душевно, има песни, които са душевни, и има песни и поклонение, което е духовно. И духовното е нещо, което е от Бога. Това е нещо, което докосва Божието сърце. И това е нещо, което се излива помазание върху нас, когато пееме за Бог и му се покланяме и идва сила от небето. Халелуя! Докато му пеем, докато му се покланяме. Халелуя! Шото рамада форе бе реке. Ира ме реке бе фото плей. И понякога седа с някои пастори или с някои хора и те ме питат, що не пееме и ние ромски песни? Може би църквата ни щеше да е много по-голяма, служението ни щеше да е много по-голямо. И не знам дали щеше да е по-голямо, но нямаше да имаме това, което имаме от Бог. Нямаше да имаме присъствието на Бог, помазанието на Бог по този начин. Нямаше да ги имаме тези неща. Защото чрез хвалата ние правим место, престол за Господа. Той да дойде и да седи в хвалата на своите люде. Така казва Библията, правиме престол за Господа. Бог седи на престол, възцарене върху хваленията на Израел. Е конкретният текст, буквалният текст. Но това означава, че докато го хвалим, докато му пеем, докато се радваме в неговото присъствие, докато се покланяме на Бог, ние му правиме престол. Той идва и седи в събранието и царува в живота ни, управлява в живота ни. Не искаме просто душевни песни, песни, на които да ни е готино, които да ни е хубаво, да ни кефат, нали, и така нататък. Искаме песните да бъдат угодни на Бог. И чуйте го това, искам да го знаете. Песните, хвалението и поклонението, те са за Бог. Словото е за тебе в църква. А песните са за Бог. Ние пееме за Бог. Песните са един вид молитва. Ти не се моли за хората. Не се моля, за да ме харесвате. Дай ще се молиме, не знам как да ме харесват хората. Не, молитвата е за Бог. Бог трябва да приеме тая молитва. Докато словото е за хората. Хората ще ги привлечем, ако въобще мислиме в тая посока. Привличаме ги с присъствието на Бог, привличаме ги със Словото на Бог. Идват да вземат Словото и да го живеят. Това е за хората. А песните, те са за Бога. Ние пееме за Бог, покланяме се на Бог и Бог излива помазание. Излива сила от небето. И помните ли великия пример? Павел и Сила са в затвора и какво се случва? Вместо да се притесняват, вместо да мърморят, защото Святия Дух каза, Бог им каза, идете в Македония. Отиват в Македония и ги заключват. Тук винаги казвам, ако съм бил аз, щях да кажа, дявол, излъгаме или не знам какво, но те просто знаеха, че Бог ги е изпратил. Това е към онова, което говорих преди малко. Може да имаш трудна ситуация, но знаеш, че е Божията воля и че Бог те иска там. Не казваш, дявол ти ме доведе тук, излъгаме, нали? Не, не. Или просто по Боже, защо? Нали? Или пък защо на мен ми се случва? Тук сега ще настъпя някой. С уни обувки сте, нали? С железата. Някои хора, като се молят и казват така, Боже, защо се на мен? Е, защо пък да не ти се случи на теб? Кво имаш предвид? Че си по-специален от другите ли? Не, никой не е по-специален. Аз не съм по-специален. Никой не е по-специален. Трябва да забравите за тая молитва. Защо се на мен, Господи? Е, що пък не на теб? Разбира се, че Бог не го прави там лошото нещо, ама просто самия израз, вие не се чувате, вероятно, или не сте достатъчно зряли, за да го разбирате.
Защо се на мен? Тая молитва трябва да излезе от устата ти и от главата ти. Защо се на мен? Еми дойде нещото, случи се. От дявола ли, от Бог ли, изпитание ли, изкушение ли, каквото и да е. Ще победиме. Във всичко това Библията казва, ставаме повече от победители. Така че няма да роптаеме, няма да мърмориме, няма да задаваме въпроси, ама защо, Господи, ама нали хова на църква, ама нали оставих цигарите, нали реших да те следвам, даже и десятък вече дадох, а сега се на мен ми се случва. Е, какво се на теб? Просто не дей да роптаеш. И ето ги Павел и Сила, те са в затвора. Отидоха да проповядват, не отидоха да правят бизнес, не отидоха по нещо друго. Отидоха да проповядват и ги заключват. И вместо да роптаят, вместо да мърморят, те започнаха да пеят на Бога. Започнаха да хвалят Бога. Библията казва да се молят с химни, е текста. Ето какво е хвалението. Нали? Просто химни пеят на Бога и това е един вид молитва. И използват, както някой там, мой приятел, казваше с веригите, използват веригите за дейрета. Нали? Защото дрънкат, така че ги използват за дейрета и започват да хвалят Бога. И какво се случва? Сила от небето слиза. Става земетресение, започват да се тресет основите на затвора, вратите на затвора се отварят, неща започват там да се случват. Когато вярващия човек се покланя на Бог, когато вярващия човек пее за Бог, алелуя. Това не са стойки хора, гледаш хвалението отпред, нали? И понякога може да има някои стойки, някои така малко да, така, да имитират, да преекспонират, нали? Има стойки, нали? Ще сме с определена стойка, ще пееме, ще сме сдигнати ръце, ще имитираме някои хвалител или нещо от сорта. Не, това е за Бог. Трябва да забравиш тия стойки, трябва да забравим звездеенето, как ще изглеждаме, нали, забравяме за това. Просто там сме, за да хвалим Бога. Там сме, за да се покланяме на Бог. Там сме, за да танцуваме пред Него. Да бъдем луди за Него. Да правиме халал за Него. И цялото определение за халал, едва дали мога да го кажа на Исус, но беше нещо от сорта. Да празнуваш, да се радваш, да викаш, да се държиш шумно. Глупаво дори. Да изглеждаш глупаво. Да стигнеш до презрение, да те презират като те гледат. Така просто трябва да изглеждаш като хвалиш Бога. Хвалиш го и не ти пука, кой какво мисли. Хвалиш Бога, радваш се на Бога. И когато го погледна жена му, Давид, се сещате, нали, за кой говоря, погледна го жена му и жена му го презря. Каза, браво царю, днеска ти се изложи пред целия Израел. Пред целия си народ ти се изложи. И какво казва Давид? Казва, да, ще се смиря. И повече от това ще направя. Защото той свали дрехите си, свали мантията, короната и просто беше в облекло на слуга там. И хвалеше Бога и танцуваше пред Бога и не му пукаше просто за никой и за нищо в този момент. За него просто беше важно Бог да е там при него. Да има Божието присъствие, да има Божията слава в народа си там, при народа си, в дома си. Това беше важно за него. Не му пукаше за нищо друго. Не искаше вече да живее без Бог. Не искаше вече да живее без Божията слава. Така че всичко, което прави, беше там, за да привлече Бог, за да привлече Божието присъствие. И ако си спомняте случая, той направи друга скиния, различна скиния, в която да има хваление 24 часа в денонощието. Няма кръвни жертви през това време, няма жертвоприношение, няма нищо. Имаше там в Моисеевата скиния, тя си стоеше, отиваха там, правиха какво трябва да правят. Но относно ковчега, относно славата на Бог, само хваление 24 часа в денонощието. Това е златния век на Израел. Това е най-великата епоха в историята на Израел. И тя продължи 33 години. 24 часа в денонощието. Една е такава шатра, в средата ковчега на Божията слава
И имаше хвалители назначени 24 часа в денонощието. Сменяват се и всичко, което има в тая скиния, е само хваление и поклонение. Ако не ти харесва хвалението и поклонението, казвам ти, небето ще е скучно място за тебе. Както Аби казва, че скучно ми е. Нали? Чувате, откъде са научили тия деца, не знам. Скучно ми е. Сега нещо и е скучно. Нали? Небето ще е скучно за тебе, защото там е място на хвала. Там няма часове, ама е 24 часа са едно. Нали? 24-7. Постоянно има хвала. Така обича Бог. Да има хвала, да има поклонение, да има музика към Него. Насочена е към Него. Е, не може ли към нас? Е, дявол искаше да бъде към нас. Към Него. Дяволът казва, не мога ли към мене? Е, може, ама не е тук мястото ти. Иди си на земята. И ето го. И до днес. Започва и прави, изопачава и насочва всичко към егото, към себе си. И към себето, и към тебе. Нали? Това ми харесва, това искам, това. И не това, което аз искам, а това, което Бог иска. Така хвалим и така се покланяме на Бог. Аз вървя към края. 15 на минути ми трябват. Полагане на ръце е следващия начин да има сила от Бога. Чрез полагане на ръце. Когато Божий човек положи ръце върху тебе, има сила, която слиза от небето върху тебе. Има помазание, което слиза от небето върху тебе. Демек докосването, тази точка на контакт, като те докосне Божий човек, като се докоснеш до него, просто идва сила от небето върху тебе. И сега не си представяйте, че аз се движа вкъщи и Цеца постоянно е някъде на пода, защото аз съм пълен със сила, нали? И Стефан, ако нещо не ме слуша и само казвам в името на Исус и той е долу на пода. Не, не си го представяйте по този начин. Нали? Има помазание, което слиза върху мен при специални случаи, в специални ситуации и така нататък. Така че тече помазанието и тече силата на Бога и така нататък. Има си такива служения, така че ние трябва да го практикуваме това, служителите. Аз самия често го пренабрегвам това и Святия Дух ме изобличава за това. Имаше две неща, които чух, отдавна беше, но чух. Казва, не пренабрегвай това, да се моли за болни и да полагаш ръце. И като погледнем в служението на Исус, Исус проповядваше Словото, благовестието на Царството и полагаше ръце. Понякога не проповядваше, само полагаше ръце. И идват хора при него и казват, дъщеря ми бере душа, умира. Моля те, дойди, помните ли текста? Възложи ръце на нея, за да оздравее и да живее. Чувате ли вярата на хората? Трябваше да си пробие път жената с кръвотечението. Защо? Да го докосне, ако само се допра до него. Е, кво имаше в тия хора? Имаше вяра в докосването. Имаше вяра в тях, вярваха в полагането на ръце. Като положи Божия човек ръце, нещо се случва. В Библията има 5 случая за полагане на ръце. Има предаване на благословение, има ръкополагане на служители, има изцеление, има изпълнение с духа, има предаване на духовни дарви. Едно от всичките тези неща, понякога повече, но едно от тези неща задължително се случват, когато Божия човек полага ръце върху тебе. Много е важно Божите хора, служителите, да практикуват това. А извън църквата, практикувайте го всички. Защото Библията казва, на болни ще възлагате ръце и те ще бъдат здрави. Някой от дома ти е болен, някой от съседите е болен, някои приятели са болни, полагайте ръце и се молете. Полагайте с вяра ръце и знайте, че Бог е там. Не ти изцеряваш, Бог изцерява, сила от Бога ще потече и този човек ще бъде изцелен, ще бъде възстановен, ще дойде сила от небето върху него. И да, аз не го чувствам.
Еми да ви кажа честно, и аз не го чувствам толкова, примерно да дойда на църква днеска, ама съм тук и проповядвам Словото и като тръгнах, нещата вече се случват. Нали? Не чувствам толкова да полагам ръце, ама като излезе първият човек и като отида при него, като положа ръце, чувствам как и през мен минава силата и вече аз съм опиянен и съм изпълнен. Така че не е нужно нещо да чувстваш. Правиш това, което трябва да правиш, без да го чувстваш. О, не чувствам, че съм съпруга на Вачко, нали да каже Дима. Е, не, ти вече си съпруга на Вачко. Няма какво да чувстваш, нали? Или обратното, не чувствам, нали? Няма какво да чувстваш. Ти вече си там, ти си това. Така че това сме Божите служители. Трябва да полагаме ръце. Има предаване на благословение, има изпълване с духа, има и така нататък. В Новия Завет казах за Исус, това се е практикувало, практикували са го и апостолите, донасили са хора дрехи и казва само сянката, трябваше на Петър някой да осени сянката на Петър, разбирате ли, малко объркано го казах, сянката на Петър трябваше да осени някой паралитик и той дига постелята и си отива. И си казвам, Боже мой, Петър въобще не знае за какво става въпрос. Някой чете това слово и казва, къде са днес тия служители? Абе, къде са днес тия вярващи? Защото Петър въобще не го знаеше това. Петър просто минава и неговата сянка осенява някой, който дойде там с вяра. И казва, няма да се занимавам, няма да го занимавам, да говоря с него и така нататък. Просто ще е достатъчно само сянката на Петър да мине върху мене. И аз съм вече изцелена. Аз съм вече изцелен. Тук ще отворя скобичка. И тук не е така вече. Вие не сте така. Но толкова много се говори против пастори. Толкова много се говори против Божи хора. И че има ментета, има. Че има неправилни, има. Че има какво да си критикува, има. Но защо ти трябва да критикуваш? Защо трябва да се впрягаш и да се вписваш в техните там клюки, и критики, и така нататък. Не говорете против Божи хора. Те са там и се молят за вас. И искат Божието най-добро за вас. Сигурен съм, че всички служители в нашето служение са така. За другите не знам. Не искам да гарантирам. Но всички пастори, всички служители в нашето служение са така. Всички ние искаме най-доброто от Бог за вас. Ние сме тук, седиме посветени тук, на вас, за вас. Искаме най-доброто от Бог за вас. Така че няма нужда да критикуваш. Ние ще се справим и с критиките. Ние ще продължаваме така или инак. Но по-добре е да не го правиме с мъка и с тежест и така да скърца нещото. Нека да видим вяра от другата страна. Нека да видим някой, който просто да каже, достатъчно е само сянката на пастора да ме осени. А? Достатъчно е само да се докосна до пастора. Достатъчно е само да положи пастора ръце върху мене. Достатъчно е само да дойде пастора и да положи ръце върху детето ми и ще оздравее. Е така, вяра трябва да се движи тук. Трябва да вярваме в полагане на ръце. И това е било практикувано в Новозаветната църква. Има 5 случая за кръщение в Святия Дух и 3 от тези 5 случая са били чрез полагане на ръце. Полагаха ръце върху тях и те се изпълват със Святия Дух. Така че Божите хора трябва да полагат ръце. И не знам защо, но нека да го кажа това. Сигурно е много глупаво, но го казваме винаги, когато говоря за полагане на ръце. Божите хора, когато полагат ръце и вие като се молите за някой болен, внимавайте как полагате ръце. Спомням си преди години, не бях аз, отиваме с още един пастор, отиваме в някои църкви там да служиме, поканиха ни да служиме. И отидохме и проповядваме в една църква и се молиме за болни или не помня за какво там. Излязоха хора напред за молитва. И моят приятел положи ръце върху една жена, така, върху утробата й. Това е мъж отпреде, да знаете. Сложи ръка тук, на утробата й. И хората се съблазниха. Казват, как така?
Аз още отпреди това го знаех, но това остана голям урок за мен. Казвам, по този начин аз няма да полагам ръце никога. Аз мога да докосна рамото на някое момиче или просто както Святия Дух ме води, мога да докосна рамото или да докосна така по главата или нещо от сорта, така, но тук от главата надолу, от рамената надолу не. Така че, момчетата, имайте го в предвид това. Когато полагате ръце, не полагайте ръце от рамената надолу, когато пред теб е жена. Ако трябва да се молите нещо специално, има проблеми с корема или нещо там, каквото иде, извикай жена си, извикай някоя жена от църквата, някоя сестра и тя нека да положи ръце. Но мъжете, не го правете по този начин. Така че полагайте ръце, защото чрез полагане на ръце слиза Божията сила, има движение на Божията сила. Бог започва да се движи, Святия Дух се движи, когато има полагане на ръце. Но тези две неща трябва да са там. Човека, върху когото се полага ръце, трябва да вярва. Родни казваше това, той ни научи за полагане на ръце, нали, тая доктрина. Той казваше това. Казва, не полагайте празни ръце на празни глави. Нали? Защото има много хора, които няма никаква вяра в тях, няма никакво очакване. Е, какво да се случи? Няма какво да се случи. Като не очакваш нищо, нищо няма да се случи. Какво очакваш? Нищо. Еми, нищо получи. Какво очакваш? Очаквам благословение. Еми, получаваш го. Очаквам сила от небето. Получаваш го. Очаквам изцеление. Еми, получаваш го. Така че трябва да има очакване върху тебе. И след това, не позволявайте на всеки да ви полага ръка. Аз не знам защо има голями служители, които не го знаят това. Все едно, взех си Аби с мене и не говоря за някакви такива изключения, но взех си Аби с мене и давай сега, Аби ще полага ръце на всеки. Нали? Нещо доктринално това не е право. Нали? Или Аби не е примера. Ето, Сарая, примерно. Тя е примера. Отиваме някъде сега, до вечера отиваме в Триер и молиме се и аз казвам, айде, ела с мен, Сарая, дайте да полагаме ръце. Сега, извинявайте малко, ама да дойде Сарая да ми полага ръце на мен. Нещо някой не си е научил урока. Нали? Нали? Нещо ти се свива, нали така? Вътре. Нещо усещаш, че нещо не е наред. Е, какъв е проблема, пасторе? Що не се смириш? Абе, аз се смиря, ако трябва и Аби нека да положи ръце върху мен. Но не е доктринално това. Не е Божият ред. Разбирате ли? Отивам в небето. Не, няма да го кажа това. Глупаво е много. Няма. Има ред, разбирате ли? И трябва да си знае всеки мястото. Така че не дейте всеки да ви полага ръце. Идва някой проповедник някъде, ти отиваш там и накрая правят призив и ти излизаш да положат ръце върху тебе. Абе, ти добре ли си? Ти знаеш ли този човек? Познаваш ли го? Знаеш ли живота му? Абе, той е измамник някакъв. Той е пролюбодеец някакъв. Ние такива не ги слагаме разпоредители да бъдат, а ти излизаш там да ти полага ръце, такъв човек. Не му знаеш живота, не го познаваш. Друго е, когато аз съм отпред и казвам, нали, поканил съм служители, говорители и казвам, който иска сега, нека да идва напред. Като съм го казал, аз вече ви излизате заради моята дума. Аз просто ставам поръчител, като каня някой. Въпреки, че аз съм изненадан понякога. Каня някой и после съм в шах. Но имайте разбиране относно полагането на ръце. Не позволявайте на всеки да ви полага ръце. Защото има предаване. Това е предаване. В полагането на ръце има предаване.
И предаването, нали се сещаш, няма да е само доброто нещо. Той ти предава и други неща. Така че, като те благослови, като си чул словото, взел си нещо, знае за този служител, знае за помазанието върху него, знае за нещата върху него, еми, отиваш и седиш там и чакаш да ти положи ръце. И следващата седмица аз отида на една конференция за един служител. Той е там, където сме ние. Той е там, където ние сега тръгваме. Нали? В апостолско служение от много години и така нататък. Няма да е тук, няма как да ви заведа. В България ще е. Така че ще отида и ще бъда на тая служба с него. Ще направя всичко възможно. Не ме интересува някой, примерно, о, има такса. Какво като има такса? Не ми пука за таксата. Ама чак в България ми. Не ми пука за това. Където и да е. Не ме интересуват пари, не ме интересува нищо. Отивам, искам да седа там, искам да взема от този Божи човек. Ще слушам словото, ще слушам принципите, ще слушам поучението. И ако ми се отдаде възможност, две неща задължително ще направя. Ще посея финанси в този Божи човек. Няма да си отида без да съм посял финанси в служението на този човек. Просто ще го благословя, ще сложа семена там. И другото нещо е, ще искам да ми положи ръце. Няма да си тръгна от там, докато не ми положи ръце. Ще направя каквото ще направя, няма да си тръгна, докато не положи ръце върху мен. Така съм бил пред целия ми живот. Така, с такова убеждение съм ходил, учил съм по този начин. Не позволявам всеки да ми полага ръце. Не ходя навсякъде, нямам много приятели, нямам много познати. Хем не съм добре дошъл и те не ме искат, ама аз още повече пък не ги искам. Не искам да съм навсякъде, не искам да уча от всички, не искам всеки да ми проповядва и не искам най-вече пък да ми полагат ръце. Така че имайте го това като убеждение, като разбиране, защото чрез полагането на ръце има предаване. И аз ви говоря за това, че има сила в полагането на ръце. Много бързо вървя към предпоследното нещо. В Словото на Бога има сила. Когато слушаш Словото на Бога, ожилване идва в сърцето ти. Помните ли, докато слушаха Словото на Бога в дома на Корнили, изпълниха се със Святия Дух и почнаха да говорят чужди езици. Има сила в Божието Слово. Неговото Слово, неговите думи са дух и живот. Алелуя! Така че чети Словото, учи Словото, изговаряй Словото, действай според Словото, ще виждаш резултати в живота ти. Идвай на църква, слушай ремата, слушай Словото, защото не е просто думи, но тук е ремата, това е Божията дума и чрез Божията дума идва вяра в сърцето ти. Библията казва, вярването идва, нали, от слушането на Божието Слово. Като слушаш Божието Слово, идва вяра в сърцето ти. Е, как идва това Божие Слово? Идва чрез проповядването. Това е ремата. Така че проповедника отпред, като говори, пасторите ни, тук в служението ни, като говорят, те говорят ремата, говорят Божията дума. Това е топъл хляб. Оня хляб, който Гедеон месеше там в Лина. И той хляб, освен че е топъл, мирише и на вино. Има той дъх на вино. Нали, защото хем е хляба, хем е хубаво, вкусно, засищате, ама и те опиянява. А, усещаш сила вътре в теб. Както от виното, нали, идва сила и започва да влияе, да работи вътре в тебе, така и Словото на Бога. Той е като хляб, смесен с дъх на вино. Има и вино там, има помазание, има сила, така че идва и слуша Словото на Бога и неща започват да се случват. И това наистина е последното. Много кратко ще говоря за това и заглавието. Следващото ми заглавие е как губим силата. Как губим Божията сила? Имам примери, но само един ще кажа и затваряме службата. Примера за това, великият пример е Самсон. Не ти е даденост. Не е нещо, което го имаш завинаги. Цени Божията сила. Цени Божието помазание. Цени присъствието на Бог в живота ти. Цени мира, който Бог ти е дал. Цени го това, че го имаш. Не прави компромиси, защото компромиса просто прави дупка и изтича Божията сила. Изтича Божието помазание.
Самсон не ценеше Божията дума и правеше компромиси. Отиде и седи в лозята. Е, нали Бог каза да не ядеш от гроздето, от виното, от нищо, което е свързано с лозата. Какво правиш там в лозата? Ако Бог е казал не пий вино, спиртно питие, не яш от гроздето, какво правиш там в лозята? И така е с тебе. Има неща, които знаеш, че Бог е казал, не го прави, не ходи там, не бъди там, не яш това, не пий това, не пипай това, не се докосвай до нещото. Ти обаче компромис след компромис. И си мислиш, Бог е добър, Бог е милостив, Той няма да ме остави, Той няма да ме забрави. Абе Той може да те остави, ама и да не те остави, силата му просто изтича и няма да е същото, хора. Уверявам ви. Няма да е същото. Изтича помазанието, изтича силата. Самсон се събужда, там жена му, не му беше жена, нали? Подиграва се с него. Филистимците върху тебе, Самсоне. Той става и си мисли, че ще е същия. Е, да, ама вече не е същия. Отиде си силата. И какво прави Самсон с живота си? Меля брашно за филистимците. Очите му са избодени. Айде да го кажа това и спирам наистина. Силата е няма. Помазанието го няма вече в живота му. Очите му са избодени. Няма вече очи. И с силата си, която имаше, с физиката, която му остана, меля брашно, житото, прави брашно за филистимците. Е, това е което си ти. Това е което съм и аз. Когато пренабрегваме Божието Слово, когато пренабрегваме Божията дума, когато правиме компромиси с Бог и си мислиме, че нещата ще са там. Първото нещо, ставаме и силата я няма. Пасторе, не чувствам нищо. Е, какво да чувстваш? Я си погледни живот. Кво искаш да чувстваш? Еми, седя на църква, 3 часа слушам словото, нищо не чувствам. Нищо не почувствах. Е, кво да чувстваш? Живота ти е такава бъркотия, че с чук да те удари някой, ти няма да чувстваш нищо. Полагаме ръце, еми нищо не почувствах, пасторе. Е, кво да чувстваш? Отива си силата от тебе. Не искаш да се молиш, не искаш да пееш, не искаш нищо, не искаш да ходиш на църква. Просто всичко си отиде. Второто нещо. Изгуби видението. Целите ти, мечтите ти с Бог вече ги няма. Онези мечти, нали как мечтаеше с Бог. Аз, жена ми, децата ми, ще ходим на църква, ще правя сватби за децата ми в църква. Това ще правим, онова, ще проповядваме, ще служиме. Всички тия мечти, просто всичко се изпари. Отиде си. Живота ти, всичко обърнато надолу с главата. И ти просто си вече сляп. Без видение. Нямаш вече божествени цели, божествени мечти в живота ти. Нямаш вече нищо от Бог. Просто седиш сляп. И всичко, което правиш със живота си, е да правиш храна на дявола. Храниш неприятеля. Разбирате какво говоря, нали? С поведението си, с силата си, с думите си, с всичко, което правиш, е да правиш храна на врага. Храниш врага си. Не губи Божията сила. Остани верен на Бог и не прави компромиси. Е, ама само това. Е, апа ча, толкова сме крайни. Е, само ние останахме сега. Ние сме по-най-святите. Нали? Трябва да забрави за това и да не ти пука. Живеем в тези последни дни, когато всичко е много извратено, всичко е много объркано и бялото вече всички казват, че не е бяло, е черно.
И като ти казваш, че е бяло, ти изглеждаш грешен и неправилен. Но не трябва да ти пука. Било е така и сега е така. И нищо ново под слънцето. Бог ни е казал, че така ще бъде в последните дни. Така че няма да им ходим по гайдата, няма да им играем там по свирките, ние просто правим това, което Бог иска безкомпромисно, за да пазим и да имаме Божията сила в живота ни и в служението ни. Благодаря ти, Господи, че ти изливаш помазанието си на това място. Ти докосва всяко едно сърце, докосва всеки един живот. Нека всеки човек да усети твоето присъствие на това място. Нека всеки да се докосна до тебе и да издърпа, да вземе от тебе. Нека всеки да почувства осезаемото ти присъствие. Благодаря ти, Господи, че ти докосва животи на хора. Благодаря ти, че ти променя животи на хора. Благодаря ти, че ти оформя съдби тая сутрин на това място. Благодаря ти, че снимаш товари, разчупваш хомоти. Благодаря ти за свръхестествената ти намеса в живота и в дома на всеки. Благодаря ти, че си можещия, че си силния Бог. Ти можеш, Боже. И кемане фореме венестебре кей. Издалебре кодолореме венекей. Издалебре кодолореме венекей. Ние седим във вяра. Ние просто го казваме с цялото си сърце. Ти си можещия. Ти си силния Бог. Няма невъзможност за тебе. И кемане фореме венекей, брефо. Повече от всичко друго, което искаме. Искаме Твоето лице. Искаме Твоята сила. Искаме Твоето лице. Искаме Твоята сила. Искаме Твоето присъствие, Господи. Твоето осезаемо присъствие. И Твоята осезаема сила на това място. И кеменда фора ме бене кебра фона плай. Изда лебре кода лора ме бене кей. Си да лебре кода лора ме бене кей. Сото рома на кора ме бене фей. Изда лебре кода лора ме бене кей. Sotto Romano core bevere che Vito Romano sotto Romano core bevere che Is the lebre codo lore bevere che Sin the lebre codo lore bevere che Благодаряти, че се движи сега, святи душе. Движи се, святи душе. Движи се, святи душе. Разбавай, обновявай. Разчупи ни, обнови ни. Изпълни ни. Локе ме да фора, бе бере ке, бре фона плай. Издалай, бре кодо, лоре, бе бере ке. Говори на всяко едно сърце. Изобличи ни, святи душе. Изобличи ни за грях. Изобличи ни за неправните неща в живота ни. Издоклома на фора, бе бере ке. И хорома на сото, роба на фора, бе бере ке. Издалай, бре кодо, лоре, бе бере ке. И келеме на фора, бе бере ке. Халелуя. Палиме те, Господи, издигаме те. Ти си нашия цар, ти си нашия Бог, ти си нашата сила, ти си нашето всичко, Господи. И кем...